Празникът на Баба Марта в българските традиции е символ на пролетта и носи пожелание за здраве и плодородие в началото на новия цикъл в природата. 1 март бележи идването на Баба Марта, митологичният образ в българския фолклор, олицетворяващ променливия месец март. Традицията е свързана с древната езическа история от Балканския полуостров, свързана с всички земеделски култове към природата. Някои от най-специфичните черти на първомартенската обредност и особено завързването на усуканите бяла и червена вълнени нишки са плод на многовековна традиция, която е била присъща за тракийската древност. Легенда, възникнала през 30-те години на 20 век, свързва появата на мартеницата с прабългарите. Легендата за мартеницата ни пренася по времето на хана Спарух, която гласи, когато той пресича река Дунав от сам и се настанява тук в тези земи. Знаете, среща племето на славяните, сключва се договор между тях и след малко няколко известно време, вече е факт и нашата нова българска държава. Но преди създаването на държавата има пиршество, което е в чест на хана, на гостенина, с хубави млади славянки, които поднасят богата трапеза. Но идва един момент, в който ханът е така доста угрижен и умислен, оттегля се известно време извън трапезата, се осумотява на брега на река Дунав, като неговите молитви, отправени към бог Тангра, са именно за здраве и за това какво правят неговата майка и сестра, които ги е оставил отвъд река Дунав. В този момент на рамото му каца една лястовичка, която всъщност той споделя с нея какви са неговите тревоги, я моли да отлети отново отвъд Дунав и да извести своите близки, че е добре, че земята, която е открила, е много хубава, много плодородна, народът е миролюбив, работлив и е сключил един доста така добър договор. Лястовицата отлита, прекосява река Дунав и попада точно при неговите сестра и при неговата майка, като им разказва, че ханът е малко тъжен, разказва, разбира се, и хубавите неща, които са се случили. Веднага неговата сестра откъсва една дъхава китка, привързва я с бял вълнен конец и я закрепява на едното крилце на лястовицата, като я моли отново тя да се върне при нейния брат, при хана Спарух, и да му извести, че те са добре, живи и здрави и се радват много за неговите успехи. От дългия път, отново на брега на от срещния бряг на Дунав, при хана, лястовицата, когато стига, част от белия вълнен конец е вече окървавен от протриването на крилцето на лястовицата. Той се зарадвал много от това, което е получил. Веднага смъква китката и закичва на гърдите си тази китка, която вече е в бял и червен цвят. Това се е случило именно на първия ден от месец март и той нарежда от тук насетне всяка година всички да се закичват именно с такава китка, бяло и червено, а тази китка я наричат мартеница, която да символизира здравето. Значи всъщност легендата за мартеницата е стара колкото нашата държава. Точно така, тя е стара колкото нашата държава, затова по някой път има и твърдение, че въобще носенето на мартениците е езически ритуал, защото знаеме тогава още не сме били християни. Двете племена, които са, наистина можем да я свързваме още със създаването ни на нашата държава и е неотлъчно от нашата традиция и култура и фолклор. В класическия си вид мартеницата представлява усукани бял и червен конец, най-често вълнени. Цветовете имат строго определен смисъл. Червено – кръв, живот, бяло – чистота и щастие. Традицията е на първия ден от март най-старата жена в семейството да връзва на ръцете на децата присукан бял и червен конец за здраве и против уроки. Затова с мартеница се украсяват сватбените китки и сватбеното знаме, с мартеница се кичи котлето, в което се дои първото мляко на Гергьов ден, с мартеница се завърза събраните на Еньов ден билки. Прави се за здраве и се закичват всички в цялото семейство. Може да се сложи на ръката най-вече, на гърдите, на вратлетата при децата, разбира се и при животните, когато има млади животни родени в стопанството. И през годините имаме вече наистина трансформации с допълнителна украса от паричка, примерно, може да има някакви кръщчета. В някои части от страната се добавя и син цвят, който пък също се свързва с прогонването на лошите сили.
Значи всъщност традицията се развива във времето. Развива се, да. Развива се във времето, като днес вече вариациите са наистина много и най-различни. Другия така традиционен символ е тези двата пискила, които народа ги нарича Пижо и Пенда. Пенда е червеното, е момичето, Пижо е нейният кавалер, млад господин, като те могат да бъдат с ръце, с крачета, по поясите, по някой път на Пенда се слага отпред престилка, нали, отново в тези традиционните цветове. Така че има много развиване в направата на мартениците, но традиционната е белия и червен конец. А да речем тези, на които се слага паричка, какво опитваме се да обединим здравето и парите, за да сме здрави и богати през годината? Да, можем и така да го приемем, защото 1 март се свързва и с началото въобще на годината, събуждането на пролета. Част от нещата, които се правят, са именно за да бъде плодородна годината, да бъдем здрави. И да, парите можем да ги свържем точно към това, да има благоденствие. Знаем, тя е метална, символизира също здраве, сила. Живот може да бъде прекрепено. Трудно ли се изработва мартеница? Не. Какво е най-важното? Да си сръчен, да си внимателен или да го правиш с удоволствие? Най-важното е да се прави с удоволствие, защото когато го правиш с удоволствие, винаги е лесно. Какво знаеш ти за мартеницата? Ами, че се връзва на 1 март за здраве и за късмет. Защо реши да се включиш в тази работилница и трудно ли се изработва този пролетен символ? Ами, не е лесно, е забавно, интересно е. Какво правиш, ми кажеш ли? Пижо и Пенда, традиционни. Как се правят Пижо и Пенда? Връзва се, умотава се конец върху картончето и оттам се правят глава, пояса на Пижо и полата на Пенда. И оттам се връзват ръцете и краката. Какви мартенички предпочиташ? Традиционните или тези, да речем, по-модерните, които в момента продават? Традиционните, защото те са вечни. Те са класиката.